достатъчно сигурен към дадени орган, и отнасянето на токсичните вещества навън и изхвърлянето им е достатъчно качествено. Тоест, основата на всичко, кръвоносните ни съдове да бъдат здрави. Когато човек е подложен на по-големи физически натоварвания, или това му предстои, или е за този период от живота си в такъв процес, би могъл да ползва една такава програма, в която има геоинолтолог, има силен антиоксидант, омега-масни киселини, които са абсолютно градивният материал за добрата, не само мозъчна, но и телесна клетка, минералите и витамините на кръстосветните зеленчуци в 18 от природата и една биоенергийна добавка, като пчелното личице. И пробиотика, който може да се в тези програми. Това е програма, която предлагаме за добро поросяване на сърцето. Водещия продукт в нея е Forever Carb като един невероятен антиоксидант. За него след това пак ще се спре да говоря. Чесън на мащата, които регулират нивото на холестерол. Разбира се, калций във връзка с добрата сърдечна дейност, дентон като джинджия и неизменният пробиотик. Примерно на една такава програма, която всичките си изберете, всички имат основно направление към кръвоносните съдове, не трябва да бъде за по-кратко време от 3 месеца. Това е друг, който съм го казвала и вие го знаете. Защо е така? Защото се изисква време за натрупване на тези полезни въздействия на хранителните добавки в тази наша пирамида на хранителните вещества. Не става дума за химия, която много бързо за часове вече е натрупана. Става дума за полезни въздействия, натрупване на резерви, положителни, благоприятни за здравето, те изискват време. Още една причина. В рамките на 100 дни науката е доказала, физиология, че в човешкото тяло се обменят 70% от клетките. Клетките ни имат естествената склонност, природата така ги е програмирала към така нареченото действие апоптоза. Те сами умират, но те се възстановяват и поддържат отраждането на нови и на нови. Клетките на устното лигавица умират за часове, но клетките на костите се подновяват с месец. И в рамките на 100 дни 70% от клетките ни вече са нови. 100 дни и 3 месеца. Ако ние сме направили една 3-месечна помощна, оздравителна, съпътстваща, стабилизираща програма, след 3 месеца 70% от нашите клетки са на ново физиологично и енергийно и качествено ниво. Това са едни здрави и обвиждани клетки. Така че трябва време на време да даваме тези екстри на тялото си и му предоставяме такива програми, които продължават във времето. Винаги трябва да се обръщаме към растенията адаптогени, аз мога да говоря винаги по всяка една тема за тях, защото те са едни от основните, включени в добавките на Forever, действат по невероятно универсалния начин за здравето на всеки ден от нас. Този слайд изключително много ми харесва, аз съм го взела от една презентация, която Forever правя, защото по-показателен слайд с по-добро и точно определение от главата до петите, аз не съм виждала. Добавката геоталон наистина осигурява всичко това, което от главата до петите на един съвременен човек е необходимо. Изключително е лесно. Включваме хората в ежедневните си програми, подбираме се с какво да го комбинираме, имаме системно в достатъчно количество, обогатяваме го с пробиотици. След това, когато ви говоря за пробиотика, ще говоря за това колко е важно съчетаването при приема на пробиотика с алото, да бъде рано сутринта направено, защото това са на своя синхронен механизъм на действие. Почти накрая съм, мисля, че малко избързах, но ще на вас не времето, имаше искане да свършим преди 5. Просто по-бързо ви говоря, което не бъде чак толкова добре. Изводът е, че само здравия човек живее наистина пълноценно. С всичките определения за здравето до сега се убеждаваме в това. А умният човек плава усилията се към здравето си. Той казва кога да е окей, кога да не е. Грешка. Виновни съм. Това е за активното въздействие, механизмите на въздействие на хранителните добавки на Forever. Следващата лекция, за която ще започне след кратката обедна почивка, някакъв минути и половина, доколкото разбрах как да започне, е вече по възраст. Активни грижи на активната възраст, след това на 50-та се вади толкова страшно и след това имаме да говоря за имунитета, световната програма е доста тежка и ще трябва да я свършим в предобното време, с това приятно, че ще желая.
пак